Да, започвам веднага, Гала, с нещо, което е за всички, които държат на безупречния си външен вид. Повече за една от най-новите медицински процедури Venus Viva ще ни разкаже доктор Дончо Етугов, специалист по дерматология, дерматохирургия и естетична медицина. Айде да видим. Бръчки, белези от акне, шарка или друго, турбички под очите, стрии, всичко това може да остане в миналото благодарение на последното поколение нанофункционирана радиочастотна технология за ремоделиране и обновяване на кожата, както на лицето, така и на тялото. Терапията е особено ефективна, защото комбинира две иновативни технологии – нанофракционирана радиочестота и Smart Scan. Благодарение на тях се доставя енергия през епидермиса до дермата. Работи се с електрически импулси, които проникват в кожата на дълбочина до 5 мм. През микропинове, те са свръхтънки иглички. Електричеството предизвиква микроскопични изгаряния, които стимулират фибробластите и по този начин се стимулира производството на колаген и еластин. По този начин се обновява епидермиса и се заличават неговите недостатъци. Технологията е изключително ефективна при третирането и на дълбоки белези, независимо какъв е техният произход. Акнето е сред най-често срещаните проблеми и упорити дерматологични заболявания, както при мъже, така и при жени. При много от тях оставят белези. Тази технология успешно ги повлиява. Или ги минимализира, или напълно ги заличава. Постигат се страхотни бързи резултати. Наблюденията ми са, че след около 28 до 32 дни в дермата се синтезират нови влакна и това прави ефектът забележим и дори с просто око. Дълги години страдах от акне, вследствие на което кожата на лицето ми имаше доста неравности. Много се зарадвах, когато разбрах, че вече има процедура, с която абсолютно безболезнено мога да я изгладя или поне да минимизирам белезите по нея, като изпитвам ужас при мисълта за по-инвазивни или хирургически намеси. Правила съм си вече 2 процедури с тази нова технология и резултатите ме изненадаха приятно. По време на самата процедура усещам само затопляне и леко боцкане, което е съвсем нормално. Процедурата е безболезнена заради технологията на бавното и разпръсното доставяне на импулса в дълбочина, което значително намалява чувствителността. По този начин епидермисът се наранява минимално, но значително се стимулира дермата, което прави резултатите изключително добри. Продължителността на процедурата зависи от третираната зона, както и от нейната големина, но обикновено трае до 30 минути. Като интензитет препоръчвам да се направят от 3 до 5 процедури, по една на месец. Разбира се, това е индивидуално за всеки пациент. Видим резултат може да се забележи още след първата процедура, но крайният успех се постига след серия от няколко повторения. Процедурата позволява да бъдат третирани и зони с засилено задържане на лимфа, като тъмните кръгове и турбичките под очите. Иновативната радиочастотна технология се използва успешно и при несъвършенства по тялото и е изключително ефективна за цялостното ремоделиране и обновяване на лицето, шията и деколтето. Що се отнася до анти-ейдж ефекта, процедурата постига продължителен ефект във времето. Резултатът е стегната и обновена кожа с изгладена текстура и видимо заличени бръчки. Смятам, че всяка уважаваща себе си жена трябва да полага повече грижи за кожата си, за да може да запази свежия и по-младия вид за максимално дълъг период от време. Затова от известно време се подлагам на новата радиочастотна процедура с анти-ейдж ефект и съм много доволна от постигнатите резултати. Чувствам кожата си много по-млада, по-стегната, без тези нежелани несъвършенства по нея. Иновативната технология работи само с електричество, без да използва светлина, което не прави кожата фоточувствителна и рискът от пигментация е сведен до минимум. Поради тази причина може да се прилага целогодишно, за разлика от много други процедури, които са подходящи само през есенно-зимния сезон. Процедурата е подходяща за всеки фототип кожа, дори и за най-тъмната. Сред най-големите предимства на тази процедура е това, че се прави с скенер за контрол и настройка на импулсите. Това дава свободата да се избира на каква дълбочина да се проникне импулса в зависимост от проблема, който третираме. Белези, бръчки, петна или друг. Благодарение на скенера, третирането на кожата е напълно равномерно навсякъде. При другите технологии от този клас, термотравмата е по-повърхностна, с по-дълъг период на възстановяване,
без да повишава нейната ефикасност. Равномерната коагулация не само прави процедурата високо ефективна, но и възстановяването след това става изключително бързо – между 24 до 48 часа. Иновативната технология дава възможност да се третират различни клинични и естетични случаи. От познатите до сега технологии тази нанофракционирана радиочестота постига едни от най-добрите резултати и то без болка. Няма жена, която не иска да изглежда млада и красива. Ани, днес е специален ден. Да.